В този жилищен комплекс се случва нещо необичайно. Тази майка върви вечерта след работа към дома си и усеща нещо странно. Някой я следи. Намира правилния ключ и бързо влиза вътре. Човекът, който я следи, е записан от външната й камера. Но това не е всичко. Външната й камера записва това. I just called the police. Get out front of my door. This is the last time I'm gonna tell you. Get out front of my door right now. The police on the way. Go. Може би човекът е привлечен или извикан от нещо друго. След като преглежда отново записите, жената осъзнава това. In the 3 years that I've lived here, I have never seen this door come open. Ever. Like, but in the video, you saw the door just came open. Апартамент номер 23 не е отварен, откакто тя се е нанесла там. От 3 години. Никога не е виждала тази врата отворена. Вратата стои отворена за няколко секунди, след което се затваря сама. Жената тръгва да разследва.